Здравейте! За днес болярска пита. Една прекрасна българска народна рецепта, със сигурност с стара история, подходяща за всеки голям християнски празник, за рожден ден, кръщене, венчавка. Пухкава с сусам. И не откъде да е, от Момино село. Брашно, яйца, масло, малко захар, мая. Има ли мая? Нещата стават. Започвам с пресяването на брашното. Ще предвидим 1 кг бяло пшенично брашно. Обръщам внимание, на пакета трябва да пише тип 500. И като казах тип 500, знаете ли какво означава това? Професионалистите веднага ще ви обяснят. За любознателните ще споделя и аз. Тези цифри, тип 500, 750, 1150 и така нататък, показват пепелното съдържание на брашното. Какво означава това? В мелничния комбинат слагат брашното на златарска везничка и го запалват. Като изгори, мерят колко пепел остава. Колкото по-малко е пепелта, толкова е по-финно брашното. Следователно, финното брашно е точно за пухкави погачи, козунак и други тестени изделия. Една малка част от брашното ще оставя на страна, за да си помогна после при дозамесването. И както си му реда, правим кладенче. Така. Потребител във Фейсбук каза, че съм месил много грозно. За малко да се засегне и срина психически, но ще се постарая днес да меся много красиво. Не мога да си представя какво значи красиво и грозно месене, но явно не е харесала потребителката моят метод за правене на печива. Хора, всякакви критики също. След като оформим кладенчето, в средата трябва да счупим 2 яйца и да сложим белтъка на третото. Жълтъка е за намазване на питата. В маята трябва да се сложи захар. Ползвам едно стандартно купче, което по нашите ширини е 50 грама. И 40 да не е проблем, за 1 кг това е добро количество мая. Ако ползвате сухата, може и да не я поръсвате с захар. Защото там казват, че се слага маята в брашното и се меси. Аз вече винаги си карам по старата технология и винаги суха или прясна, поръсвам с захар и смесвам. 12-15 грама е сухата мая за едно количество, за 1 кг брашно. Така, сега като я смачкам хубаво, оставям на страна да стане шапчица. До 10 на минути би трябвало, ако е топло в кухнята, да втаса. Захарта какво прави? Тя захранва дрожжите. Това са тези спиртни гъбички, от които е създадена маята. И когато имат храна, а те много обичат захар, те се размножават много бързо и после правят пухкави ефект на тестото. Сега първо разбивам яйцата и към тях добавям солта. И започвам. Гребвайки с вилицата, вземам от брашното, слагам към яйцата. При всички тези изделия с мая, спазвайте правилото за козунака. Да са затоплени продуктите. И сега вече тук ще сложа втасалата мая. Само с яйца не става, трябва и водичка. Добре и тя да е затоплена. Това означава 25-30 градуса. И така продължавам с разбъркването на съставките, докато умеся меко тесто. Упражнението е около 10 на минути, хубаво месите, така глутена се развива, тестото има еластичност, здравина, трябва да е пухкаво, да е приятно като го пипате, даже затоплено. Едно, мисля, полезно занимание и ако случайно все още не сте открили с какво да си успокоявате нервите, може да опитате да замесите първата си питка. Много хора се успокояват, когато правят различни печива. Ето така. Започвам умесването. Постепенно поръсвам още от брашното, защото тестото е лепкаво. Колкото повече го меся, толкова повече усещате как все още е доста влажно, но не трябва да става и гъсто. Да бъде твърдо по-скоро. Това имах предвид. Ето така. Изтегляте. Получават се парцалчета. Поръсвате с брашно. Събирате тестото и продължавате. Така. Физарядка. Хубава работа, свърших до тук. Слагам да отпочине за 30 до 45 минути. Тъй като тази питка е с масло и яйца, втасването е на 2 етапа.
ето така като месено тестото, и след това оформената питка още веднъж тасва, преди да се изпече. Покрито с фолио. Така най-добре, за да не хваща коричка. Тестото е готово за разделяне. Вижте как изглежда. Процесът по втасване е започнал, обаче още не сме готови. Ето, надува се. И сега, това тесто трябва да го разделя на 4. По принцип, в оригиналната рецепта, тестото първо се разделя на 4 и тогава втасва. Аз съм пробвал и не виждам разлика между варианта, който ви показвам, и другия. Посоляваме с брашно и разделяме на 4. Разточвам на кора. Тази кора не трябва да е финна, като за баница или баклава. Просто трябва да покрие тавата. Тавата е с големина 30-36 см. И в 40 см тава става. Не е проблем. Старайте се кората да е толкова голяма, колкото е и тавата. Така, първата кора може да я сложим в тази тава. Ето виждате, горе-долу, това е големината. Първо разточвам корите и после ги редя, като обилно ги намаслявам с масло. Време е да намажа тавата с масло и да я поръся с малко брашно. Обилно намаслявате дъното, обилно намаслявате и стените. Само така ще предпазим прекрасната болярска пита от залепване. Буквално да посолим с брашно. Това е народният термин, който винаги много съм харесвал. И така, сега. Първата пита, т.е. кора, намазвам с масло и върху нея слагам втората. Намазвам и нея с масло. Разточвам трета кора, мажа с топено масло и последната четвърта кора също трябва да намажа с масло. След като всички кори са в тавата, трябва да оформя руло. И както казват в Момино село, то трябва да стане като кавал. И този кавал усуквам. Виждате как изглежда рулото, което после ще оформя като охлюв. Припомним, тавата е 30 см и рулото го намаслявам. Предвидете 125 грама масло, което се нанася на всеки пласт кори. И така оставям рулото за поне 60-70 минути да втаса на топло. То не трябва да е покрито. Маслото го пази, за да не засъхне. Това, че тавата не е изпълнена, е съвсем нормално. Така трябва да бъде. След като втаса, рулото магически ще изпълни нашата тава. Питата е втасала. Като втаса, запазих жълтък. Поливам с малко вода, за да не прегори жълтъка. Под малко чайна лъжичка. Прясно мляко, може ако имате случайно готварска сметана, да сложите, става много приятен външния вид и вкус. Сега хубаво разбивам. И тогава намазвам тестото. Тасалата пита. Подгответе сусамово семе. Бял или друг сусам, какъвто решите, може и от двата. Преди това обаче да намажа хубаво питката. Специалитет от Момино село, на 6 км от Раковски, от общинския център. И там местното читалище прави дни на майската кухня. Мисля, че излишно да споменавам през кой месец се случва това. Като я покажа тази питка там, и всички казват браво, чудна. Но не само там я правят. И в Ямбол, на Боровец. Да, на Боровец. Има едно възвишение край града и то е Боровец. Даже в прочутия хит "Камъните падат" пеят за този Боровец. Но толкова. Болярска пита. Слагаме да се изпече. Тази пита
единствената, която в мой рецептурник се пече на висока температура, като я слагам в средата. Извиняйте, в по-ниската част, но не най-ниската. И е готова. Готова е, гореща е, пари. Чудна. Чудна е, хрупкава е, много ароматна, блага. Довиждане!